120 метра дължината на каньона. Ще минем през най-тясната на част, тя 230 и най-дълбокото място е там, около 4 метра и половина. Тук това е ерозионен казан, първите тези метра вода. Тук първо ще разгледаме тези красиви проводи, тук това е първи, те са 30 най-вече при пълноводие реката ги е оформила от завикането на силното течение, ерозията на водата и разрушителната сила на водата. Това се случва хилядолетия наред, река Арда се надълбава и оформя състава на скалите са мрамор. И тези подсвети се срещат тук. Кое е това цвете? По-нагоре ще ви покажа, ще ви видите. А колко е дълбочината? 3 метра някъде. Там, където тръгнахме до тук. 3,20, 3,50 на места. По-нагоре по-дълго, такива там ще ви кажа. Отляво тук, това е ерозионен казан, по-малък. Тук водата също се задържа по-студена и не пресъхва, както по-големия ерозионен казан. Дясно, там горе вижте, това е гнездо на воден прох от миналата година. Черно кафяха, гнука се и се храни с водни обитатели, малки рибки, микроорганизми. Долу тук. Правят гнезда на най-съща височина от водата и сменят местата, на които правят гнезда. Влизаме в най-тясната част на каньона, това на поречието. И най-дълбокото място е тук, 4 метра и половина. Тук се извисяват отвесно скалите надолу към долу. Там горе са останките от моста, който преди години ги изнесе. Тук могат да разгледате тези красиви форми от този пролом. Тук стоп вече гребне, да могат да разгледат тези две очи, тази уста и отвеевите сета са и там горе, където е една дупка, там горе, това всичко отвееви сета. Ай там отгоре. Да. Има нещо. Зеленичко. Да. Меча лампа, също много интересно е тук. Да. Отляво може да разгледате нищо. До тази година и има още една меча лапа. Сега ще я видите. От този процес. Там гледайте. Видите ли? Там. Видяхте ли? Да. Другата меча лапа. Съм взела колата за подробности ми. Няма само бъдила да окажа. Доста рибки. Каква температура е тази вода?
Да? И водата каква температура е? Ами, някъде към 15 градуса. Не е много студено. Да. И жени. Нагоре става по-студено. Колкото вървиш по-нагоре, водата става по-студено. Да, тя е бавно течаща или как? Сега да кажем 1 километър нагоре няма кой знае каква разлика, но по-нагоре Да. притоците са по-студени от дерето. А пастърва? Има ли? Има. Да, Балканска. да, балканска, но тук там е. Сега вижте тук този релеф, това е леопардова кожа. Среща се в Ягодинската пещера. Да, това сме го Тук е виждали. по-добре оформено. А там има в по-голям мащаб. Да, там са огромни. Да. Да, сега тук мога да гребеш. На връщане се забелязва, вижте тези три скали една след друга. Как ги изваяла реката, да кажем, които са еднакви форми. И размери бих казал. Тук още малко ще завъртя лодката и ще погледнете назад, надолу към дъното. Тук е най-тясната част на дъното на каньона. Гледайте сега тук, от другата страна, вижте, разстоянието е около метър от скалата. Да. От другата страна, тук гледай. Там може да стъпи човек. Тук Аха. е Да, най-тясната то част се на вижда. дъното на каньона. Около 40 санта се стесняват скалите. И от тук нататък вече отново се разширяват. Вляво тук мога да разгледате, вижте този релеф на вълнички, пясъчни дюни, също някои го приличават, други снежни преспи. И отдясно, вижте тук тези две очи и тази уста. Като маска. Стоп. И паркираме.